Да. Само да сложим на голям екран. Виждате ли я? Да. Така, добре дошли на всички. Благодаря ви, че сте тук с нас. Днес ще ви представим една така иновативна и изцяло естествена възможност за подкрепа на тялото при едни от най-често срещаните здравословни състояния, а именно диабет, висока кръвна захар, високо кръвно налягане, повишен холестерол и така нататък. Това, за което ще говориме всъщност не е лекарство, а патентована технология, която работи чрез светлината и активира собствените оздравителни процеси на нашето собствено тяло. Сега, представяме ви пластирите на LifeWave, които наистина променят животи по напълно естествен начин. Защо според вас тази тема е важна? Знаете ли, че през последните данни над 500 милиона души по света страдат от диабет, още повече преддиабетно състояние, което често остава незабелязано. Високото кръвно налягане, високия холестерол също са масови проблеми, които обикновено не винаги имат симптоми, но носят огромни рискове, като инфаркт, инсулт, бъбречна недостатъчност и много други. Затова е много важна превенцията и навременната подкрепа. Това наистина е от ключово значение. Все повече хора смятам, че търсят альтернативи, альтернативни и допълващи методи към традиционното лечение, без медикаменти и без странични ефекти, но пък с реален ефект. Какви са основните причини за тези метаболитни проблеми? Нека да погледнем всъщност откъде тръгват тези състояния. На първо място, най-важно смятам аз, е начина ни на живот. Ядем много захар, ядем много преработени храни, не се движим. Да добавяме към това и стрес, и липса на сън, хормонални смущения и въобще тялото ни изпада в хроничен дисбаланс. Важен фактор е и възпалението, което често е скрито, но поддържа висока кръвна захар и уврежда артериите. Всички тези фактори в един момент се натрупват и резултатът е именно диабет, високо кръвно, холестерол, а защо не и трите заедно. Затова е много важно да се работи не само върху симптомите, а и върху причините, които причиняват тези заболявания всъщност. Как може LifeWave да помогне в случая? Така, както вече казахме и всеки път го повтаряме, пластирите на LifeWave не съдържат никакви вещества. Те използват светлината, за да стимулират естествени процеси в тялото, като представете си го така. Всеки един пластир е като бутон, който включва определена функция. Възстановяване, намаляване на възпалението, детоксикация, като глутатион, например, за детоксикация, енергия, Energy Enhancer, баланс на апетита, SP6. Това не е чудо. Това е фототерапия, която е базирана на наука и подкрепена с множество клинични изследвания. Тоест, LifeWave не работи против симптомите, а с тялото. Подкрепя го отвътре навън, което прави едно идеално допълнение към всяка една здравна стратегия. Сега няколко думи само искам да кажа за какво всъщност съдържат пластирите. Пластирите на LifeWave всяка лепенка всъщност е съставена от различни пропорции на аминокиселини, вода, стабилизиран кислород и захари и соли всъщност, като всяка една от тях образува различна структура на кристална решетка поради съотношението на съдържащите се в нея вещества. Тоест, всеки един пластир е съставен от различна кристална решетка. Пластирите, отново повтарям, са нетрансдермални, не съдържат латекс, не съдържат никакви лекарства и химикали, като всъщност не пречат в смисъл, ако приемате някакви лекарства, не пречи да използвате и пластирите заедно с тях. Това е много често срещан въпрос. Няма никакъв проблем, пластирите са
не пречат с приеманите от вас лекарства, тъй като не попада нищо в тялото ви в крайна сметка, а лепенките просто работят на принципа на светлината. Как се използват? Пластирите се носят до 12 часа, като се носят обикновено през деня. Почти всички пластири, с изключение на Алвида и Silent Night, се носят вечер, като те не е задължително да ги използвате 12 часа. Вечер преди лягане и сутрин, като се събудите, ги махате. Няма нужда да чакате 12 часа. Поставя се на определени места, като всеки един пластир идва с инструкции и там са описани къде точно, на кои точки може да ги използвате. Като аз лично понякога експериментирам. В случая глутатион съм го поставила тук отзад на гърлото, така да е на гърлото, защото съм малко така настинала с кашлица, с болки в гърлото. И изпробвам в момента как ще работи то по този начин. Комбинации от 2-3 пластира е хубаво да комбинираме, особено когато говорим за хронични възпаления. И не на последно място, много е важно да пиеме достатъчно вода. Пийте много вода, за да може пластирите да работят по най-добрия начин. Сега искам да представя доктор Стейси, която ще продължи презентацията, ще сподели своя професионален опит по темата. Ще говорим на английски, но след всеки слайд Сони ще превежда. Ако имате някакви въпроси, моля да пишете в коментарите. Сега започваме, превключваме на английски. And now it's my pleasure to introduce Dr. Stacy, our very special guest. She's an elite senior presidential director at LifeWave, a leader with many years of experience. Dr. Stacy holds a PhD in functional and integrative medicine, and today she will be sharing her experience of the topic of chronic health issues and how LifeWave can support. Dr. Stacy, thank you for being with us. Thank you, Christina. Thank you. Thank you. Oops. Here we go. There we go. Okay, so we're going to talk a little bit about the patches that help with the heart and with the other organs, such as the pancreas, and how these patches can help bring the body back into balance. So we always start with our X39, of course. That's elevating a peptide called GHK. And GHK activates stem cells. Your stem cells have the ability to heal anything in your body. Okay, so we always start there. That patch is going to be fantastic for every organ, every system, every part of your body, because your stem cells know exactly where to go and what to do to help the body get into balance. So if we're looking specifically at high blood pressure, let's talk a little bit about a patch I think you mentioned just a minute ago, which is X49. It's not on this screen, but we'll get to it here in just a second. But when you look at X39-49 combination, the two of those are proven clinically to reduce blood pressure. And we see this in about 60 days, bringing that blood pressure back into a balanced state. So that can help people to come off medications or reduce medications and be able to improve the quality of the heart. Now, when we look at EON is a patch that helps bring inflammation down, which of course, anytime you have any diagnosis, you have inflammation in the body. There is some inflammatory process happening. But when we look at blood pressure specifically, we look at the nervous system being out of balance. So more of a stress type of situation a lot of times where people's blood pressure is up because they are stressed out, or maybe they're in pain. And EON's going to help that by helping reduce inflammation in the body and helping bring the nervous system into balance. So it has a great benefit as well when we look at the blood pressure. Now, before I go to the other patches, looking at diabetes specifically, when we look at X39 and EON, as I mentioned, any diagnosis means that you have an inflammatory response in the body that is elevated. So using your X39 and EON is going to help with organ function and help those organs to function correctly. So looking at glutathione is our master antioxidant, detoxer, immune booster. So it's going to have benefits systemically, meaning throughout your whole entire body,
to help neutralize toxins, free radicals, and help the body eliminate those. So that's going to help, of course, with any organ function when we look at our studies, the heart or the pancreas, anything. Glutathione is going to definitely benefit. Now, our SP6, that patch is directly impacting our endocrine system. And the endocrine system is a system of glands and organs in your body that are responsible for hormone balancing. So when we look at the heart, and we look at the pancreas, you wouldn't think, well, that has to do anything with hormones, but it actually has to do with the endocrine system. We can see in functional medicine the root cause of heart disease is thyroid dysfunction. So SP6 is very good to help balance that thyroid and, of course, impacting it as well, the pancreas. We know that when we look at blood sugar. So for people that are diabetic, but also your adrenal glands, which again are stress, right? A lot of people, their adrenals are shot from stress and, your cortisol's through the roof. So using that combination can help bring your stress level down and bring your cortisol level down and balance that endocrine system, which is going to help with everything down all of the organs and glands responsible. And then finally, our energy enhancer. So you wouldn't think, well, how's energy enhancer going to help with blood pressure or pancreas function, blood sugar? So our energy enhancer is designed to turn body fat into fuel, which means that it's going to burn an extra 300 to 600 calories a day. But how it does that is through what we call beta oxidation. And so that in the body, when we look at energy enhancer for blood circulation, when we look at mitochondrial function, any diagnosis, we can pretty much see that the mitochondria are not functioning correctly. And so energy enhancer is going to increase the mitochondrial function, the energy or the ATP source from the cells, and improve the cell-to-cell communication. So it's crazy because you think, gosh, these all do something very different, and they do work independently of themselves, but they also work very synergistically together. And so your body is smart. Like I said, it knows what to do. You put the patch on, a peptide is activated or a process is activated in the body, and the body goes to work to bring the body into balance. And so you don't have to do anything but put it on in the morning when you get up, leave it on 12 hours, each patch, take them off, throw them away, and put on new patches the next day. Сони, не те чуваме. Анмютната си. Сега чувате ли ме? Да. Здравейте! Да, сега е моя реч, ще се опитам да обясня и да обобщя това, което доктор Стейси каза току-що за пачовете, които помагат страшно много за хроничните състояния на човека, за които днес говорим. Кои пластири помагат при диабет и високо кръвно налягане. На този екран, който Крис е показала, ще видите няколко пластира, които всъщност имат съчетанието, на които помагат за това нещо. Първият от тях е X39. Това е основният наш пластир за възстановяване на стволовите клетки. Той е изключително важен, защото подпомага възстановяването на клетките. При диабет и високо кръвно налягане често има увреждане на тъканите, забавено оздравяване и X39 всъщност може да помогне чрез активирането на естественото производство на стволови клетки, да помогне тялото да се възстановява много по-добре и много по-бързо. Така можем всъщност да подпомогнем цялостно процесите като заздравяване на кръвоносните съдове и нерви, които често страдат при диабет. Следващото, което доктор Стейси каза много важно е, че това може да подобри качеството на сърцето, свързано с високото кръвно налягане. Но така или иначе X39 е изключително важен за подобряването на възстановяването на стволовите клетки, което е свързано цяло генерално с целия организъм, с човешкото тяло. Следващия пластир, за който доктор Стейси спомена, това е EON.
Изцяло намаляването на стреса и възпалението е от важно значение при хора, които имат високо кръвно налягане или диабет, защото е важно да имаме спокойни нерви, така да се каже. Този пластир е страхотен, защото не само намалява възпаленията в организма, съответно хроничните заболявания са някакви възпаления в нашия организъм, но и помага страшно много за сериозен фактор за успокояване на нервната система, но и много добре помагат при кръвно налягане и при диабет. Действа доста успокояващо и подпомага много добър баланс на организма. А, Ако разбира се имате някаква диагноза или възпаление в тялото, този пластир най-добре може със съчетание с X39 работи много добре. Нервната система има нужда от баланс, която в всички случаи всъщност коригира и кръвното налягане. Знаете, когато човек е много ядосан или когато човек е в голямо напрежение, спокойната нервна система е от голямо значение. Защото когато сме стресирани, може да изпитваме и много болка, можем да дори понякога и физическа болка, и всичко това са едни възпаления в тялото, които ЕОН всъщност помага при тези възпаления. Следващия пластир, за който доктор Стейси каза, е глутатион, много силен антиоксидант и много добър при детоксикация. Глутатиона е ключов продукт. Той е много мощен антиоксидант за тялото. При диабет и високо кръвно налягане често има оксидативен стрес и за това това се получава като, тя спомена, като нещо като ръжда на клетките, за които всъщност глутатиона помага да изтържим тая ръжда. Той помага да се неутрализират тези вредни молекули, подпомага детоксикацията, подкрепя чернодробната функция, а черният дроб е важен при регулирането на кръвната захар. Така, глутатион, какво друго спомена? Има имуностимулиращо въздействие, помага на имунната система да се заздрави, цялото ви тяло да помага да се неутрализират токсините, свободните радикали, да помогне на тялото да ги елиминира. Така че използването на глутатион ще подпомогне целият този процес. Също помага при сърцето и панкреаса. Глутатион определено е в голяма полза за тях. Следващия пластир, за който говорихме, е SPC6. Той е контрол на апетита и метаболизма. SPC6 е пластир, който директно влияе върху нашата система, ендокринна система, и е много важен за диабета и наднорменото тегло, а наднорменото тегло е свързано много често и с диабет, защото помага за контрол на апетита. Ендокринните жлези и органи в тялото, които са отговорни за балансирането на хормоните, в този момент се появява SPC6. При много хора с диабет тип 2 контролът на теглото и апетита е ключов и затова пластира работи чрез стимулиране на акупунктурните точки, които намаляват желанието за храна и помагат за много по-добър баланс на метаболизма. Така че SPC6, освен хормонално, е много добър за контрол на апетита, оттам е свързан и с, разбира се, намаляването на кръвната захар. Следващия пластир, който е също важен за тези хронични заболявания, това е Energy Enhancer, или той е енергийният пластир, който е много добър за метаболизма. На ден, използвайки този пластир, можем да подпомогнем за изразходването между 300 и 600 калории повече. Това е много голямо постижение, защото пластир подпомага за производството на енергия в клетките и всъщност засилвайки тази енергия ни произвеждаме много повече, изразходваме много повече калории. Това е важно за диабет, защото хора с диабет, с висока захар, изключително препоръчано им да имат физически упражнения, да се разхождат, например, след всяка храна, да бъдат много активни, и Energy Enhancer засилва този процес с изразходването на тези повече калории и съответно намаляването на кръвната захар в тялото. Защото често диабета също знаем, че усещаме умора с него и липса на енергия.
Energy Enhancer всъщност помага за по-добра циркулация и на метаболизма. Разбира се, искам пак да отбележим, както и доктор Стеси каза, че тези пластири са без някакви стимуланти вътре, които да инжектират едва ли не някакви енергии в тялото ви. Не, вие самите изразходвате тази енергия, защото по естествен начин, без кофеин, само чрез естествени процеси се набавя тази енергия. И така, като някакво обобщение накрая, искаме да уточним, нали, че X39, Aeon, Glutathione, SP6 и Energy Enhancer, всеки един от тях работи в различна посока, но заедно всъщност те могат да помогнат за подпомагането и контрола за кръвната захар и за високото кръвно налягане. Доктор Стейси изрично спомена, че X39 и X49, тези два пластира заедно работят много добре за високото кръвно налягане. Ако си взимате лекарства, продължавайте да го взимате, но с тези два пластира ще подпомогнете своето собствено тяло естествено да се възстанови и разбира се, това не е заместител на някакво лекарство, а допълнение към цялостния здравословен начин на живот. Така, финално, само да погледна Да, от това записките. мисля, че... Да, аз мисля, че това е всичко, Да, което долу-горе доктор си каза. Разбира се, може да отговоря на всички въпроси след това. добре, продължаваме. Окей, доктор Стейси. Okay, so we're going to talk a little bit about high cholesterol, chronic pain, and inflammation. I'll try to make it a little bit shorter. I didn't realize we were going to do translation after. Sorry, Tony. I won't do Fine. that long. I won't do that long again. All right, so we've already discussed X39 and how that works and how that can help the body. Of course, we're going to jump down to the glutathione and the Eon. We also discussed how those work with being able to help balance the nervous system, help to detox, and reduce inflammation in the body. So looking at carnosine, carnosine is a fantastic patch that loves to benefit the brain and the heart. So when you look at high cholesterol, we do see benefits using that in combination with the others. We also see that it helps with tissue repair. So if you've had an accident or an injury in the body, carnosine is great to help the tissues to repair, along with, of course, the X39 and using the Eon. Now, IceWave is a patch that is not like any other patch. It's not elevating a peptide. It's not doing anything long term to benefit you, but it is what we call a quick fix, meaning that instead of taking a pain pill or over the counter pain inflammation reducer, which are toxic to your organs, we're going to use IceWave to get rid of pain on the spot. So pain is stuck energy. Things are not flowing through the body correctly, whether it has been a surgery or it's been an accident, a fall, something like that. Or it may be chronic, something that's been going on for a very long time. But again, IceWave is going to be your quick fix. It's going to be something to help get you through while your X39 and your Eon are getting down to the root of the problem over the following weeks and months as you continue to patch until your body's stem cells have addressed those areas and help to repair them. Аз ще преведа много по-бързо, отколкото предния път, извинявам се. Просто искаме да бъдем доста детайлни, за да можем, нали, всички да разберат. Както доктор Стеси каза, пластири, които примагат в висок холестерол, 39, основния пластир, той подпомага естествена регенерация на тялото чрез активиране на стволови клетки и при висок холестерол често има увреждане на кръвоносните съдове, затова 39 е за по-добре възстановяване на тези тъкани, подобряване цялостното състояние на организма. Карнозин е защита на сърце и кръвносните съдове и много добър за мозък. Пластирът е много важен, защото карнозинът е много мощен антиоксидант, който помага здравето на сърдечно-съдовата система, защитава клетките от увреждане, свързано е с високите нива на холестерол и лошия холестерол, помага за добра еластичност на кръвносните съдове. Глутатион, както вече казахме, антиоксидант за детоксикация, увеличава нивата на естествения антиоксидант глутатион в тялото,
Пак казваме, самия пластир няма вътре глутатион, той просто помага за увеличаване на глутатиона в тялото. При висок холестерол това е ключово, защото имаме повишен оксидативен стрес и увреждане от свободните радикали, така че глутатиона помага за намаляване на този процес, подкрепа детоксикацията и подпомага черния дроб да преработва холестерола. Всичко минава през черния дроб, така че глутатиона работи по този начин. Говорихме, намаляване на стреса и възпалението. Високия холестерол всъщност е такъв възпаление, стрес. Той е много важен за намаляване на стреса, хроничните възпаления, така че във всички случаи комбинацията X39 Aeon е винаги най-добрата. Той е чудесен за хора с висок холестерол, който искат да намалят възпалителните процеси в тялото си. IceWave. IceWave е нашият, така да наречем, пач, пластир, който за кратко време облегчава страшно болката. Работи много добре с основени, макар че е създаден основно за облегчаване на болката, подобрява локалната циркулация. Където има болка, когато се постави IceWave, би трябвало веднага да усетите облегчение. Той е много добър, защото помага за по-доброто кръвообращение, означава, че транспортира хранителните вещества дори по по-ефективен начин и по този начин се справим по-добре с натрупаните мазнини, например в артериите. Но IceWave работи много добре при всякакви болки в тялото ни. Криси? All right, looking at what patches help with arthritis, joint, and muscle pain. So your X39, your X49, Eon, and Ice Wave. So looking at the pain in the body, no matter where it's coming from, again, your body's own stem cells will go to work to find the areas that need the most attention and help those areas to repair and regenerate. Why we use X49 when we're looking at pain and arthritis, we know that X49, that peptide has an affinity for muscles. It likes to build lean muscle mass and improve bone structure, bone density, and stop bone loss. And so when we're looking at the joints and the muscles and the bones in the body, it's a fantastic fit to use X39 and 49. Of course, Eon, as I mentioned before, when you have any kind of pain or inflammation in the body, you have inflammatory process happening. So Eon's going to help bring that inflammation down, which will help reduce the pain. And then when we look at IceWave, as I just mentioned, amazing patch for your quick fix. It's not going to be your root of your problem. That's going to be your X3949 Eon to get to the root of what the problem is, which happens over time. Again, it's not going to happen in a day or two or a month or two. It could be, 6 months, 8 months. It depends on how long it's been going on in your body. But IceWave is going to help you get through that time so that you are alleviating the pain without using any type of medication or over-the-counter toxic substance. Пластири, които помагат при артрити, травни мускулни болки, X39, вече говорихме за него. При артрити болки в ставите е много важно тялото да има ресурс за регенерация, а стволовите клетки подпомагат възстановяването на хрущяли, тъкани и много хора споделят също, че X39 усещат много по-бързо заздравяване и по-малка болка. Разбира се, X49 поддръжка на мускули и кости. С годините се губи тази плътност на костите, мускулите отслабват, затова X49 с X39 е чудесен за мускули, кости, подпомага здравината на костите и мускулите, подобрява циркулацията, енергията в тъкане, така че може да помогне в болките и да подпомогне много добре при по-голяма издържливост, заставите да са по-здрави, което е важно при артрит или хронични болки. Еон, намаляване на стреса и възпалението. Както знаем, артритът е свързан с възпалителните процеси. Когато възпалението намалее, често намаляват и болките. Затова Еон помага също и за балансиране на нервната система, така че хората се чувстват много по-спокойни и по-малко напрежение. IceWave, това е, както каза доктор Стейси, невероятният пластир,
който подобрява директно облегчаване на болките. Той работи чрез подобряване на енергийния поток в тялото, нещо като акупунктура, но без игли. Много хора усещат бързо намаляване на болката, когато той бъде поставен върху болезнената зона. Ето защо и тези всъщност 4 пластира са много добри за препоръчване за артрит, ставни мускулни болки. X39, X49, Aeon и IceWave. Криси, включи си Да, микрофон. готови сме. Много благодаря. Thank you, Dr. Stacy. Very informative. Искам да кажа няколко думи на български за финал на презентацията. Ако някой има някакви въпроси, моля, пишете в чата, питайте ни. Сега, след всичко, което обсъдихме за хроничните възпаления, как те влияят на тялото, как натоварват имунната система, как нарушават качеството ни на живот, е логично да търсим решения, които са ефективни. Безопасни също така и подкрепени от науката. LifeWave отговаря именно на тези изисквания. Виждате на слайда повече от 100 клинични проучвания, които показват, че технологията е не просто обещаваща, а вече е доказана. Използва се патентована технология, която не въвежда, извинявам се, никакви химикали в тялото ни, а активира естествените ни регенеративни процеси. И най-важното, няма странични ефекти. Тоест с LifeWave ние не се бориме с симптомите, ние подкрепим организма да възстанови баланса си отвътре всъщност, навън. Благодаря много за вниманието на всички. Ако имате някакви въпроси, оставаме на разположение. Я да погледнем чата. Мисля, че няма никакви въпроси. Нямаме въпроси. Добре, благодаря ви много. Thank you, Dr. Stacy. Thank you. See you next time. До следващия път. See you next time. Чао на всички! Ciao.